Кажи на хората, това са нужните инструменти. Маркер, ракета, прав ъгъл и винтоверт. Всичко можеш да си го направиш сам. Особено като имаш тези очила, дават агилити още 100%. 100 плюс аура. Как се справяте? Ти ще кажеш. Между другото, не навсякъде е нужно скеле. От тази част се направихме без. Как я направи? Левитира? Левитация или? Използваме стълба. Основните инструменти, които ви трябват за да си поставите сайдинг от Miradex, са винтоверт и флекс. Други основни инструменти, които ви трябват, са рулетка, за да сме точни, и маркер, за да отбелязваме абсолютно всичко. И прав ъгъл, защото има доста ъгли на сачака, които трябва да бъдат маркирани по градуси, прав, крив и така нататък. Това са всички нужни инструменти. Можете да се го направите сами, не е нужно огромна бригада от майстори, нужно е само тези инструменти и двама човека, които са адекватни и могат да го направят. Най-работливите, но със сигурност винаги търсим комфорта и се въртим покрай сянката. Така че гледам да съхраним енергията, за да може да го направим на един дъх. Между другото, това е за половин ден. Е тази дългата част направена за половин ден, като имате предвид, че за първи път въобще в живота си правим това и доста лесно става, доста бързо. Малко по-специфично са релсите, но след това нареждането е лесно. Кой ще бъде са керамидите? О, кой ще бъде са керамиди? Тръгне ще ме издържат. Да, ще направи нов комин, ако се качи. Трябва да го пренареждаме. Вижте, понеже пак сме много мързеливи и пак не искаме да опъваме рулетки, правим ето така. Поставяме старото, изчислили сме така, че да се раздели на 3 равни части. Много интелигентно от наша страна. Поръчахме си ги по наш размер. Може да поръчате на 1 метър, на 2 метра, на 3 метра, без значение. Както виждате, жена, запали ми цигарата. Бука, запали ми цигарата. Снимай долу, жена. Тук се прави така. Хоп, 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 хоп. Сивко някой път му отива ръката на така и почва да цапа това. Да, Паркинсон го е натиснал. Нашия случай е доста, по нашия край му викаме калитарско, но да кажем късметлийско, че оцелихме правилния размер, защото не е равна къщата навсякъде и долу-горе 33,5 см са недостатъчни. Както виждате, поръчали сме го на 1 метър и перфектно ни пасва. Просто и да искахме да го направим толкова късметлийско, нямаше как да стане. Така че късмета е с нас. Казвам, Флекс, аз не мога да работя с това. Абсурд, режа пръста. Стевко е професионален заварчик, аргонаджия. Нещо страшно, великан. Сега ще ви покажа как се работи. Великан. Ето първото парче, второто парче. Между другото искам да ви кажа, че относно този модел, който ние сме избрали, си има 3 вида, който е вентилиран, плътен и един на релси. Защо единия е вентилиран, другия не? Ами там вече си има хора, които са се го измислили и те могат да кажат малко по-специално. Какво бе? Дайте материал, бе!